Когато видим играчки, с какво ги асоциираме? С детството, с децата, с играта. А защо ние възрастните се отдалечихме от нея? И защо си въобразихме, че без играта можем? Че можем да учим без играта? Това е много голяма грешка. Това е в противовес на нашите психофизиологични закони на мозъка. Затова в сугестопеята играта се връща. Игровата терапия е нещо наистина безценно. И при учене на език, и при общуване с детето, и при общуване с самия себе си. Това е нещо, което трябва да се опита. Хората в моите групи знаят за какво говоря и знаят, че това има ефект. И е една чудесна антистрес техника. Да, колкото повече играем, толкова по-право пропорционално намалява стреса. Да играем как? Дали това ще са настолни игри, дали това ще е различни творчески вариации при ученето на език, което ние научаваме как да прилагаме в групата. Дали това ще бъде начинът, по който общуваме с нашето дете. Играта не трябва да напуска нашето ежедневие. Нека я върнем отново.